добре дошли във втория епизод на... Among Us. Не, то не вече е втория, то е четвъртия. Четвъртия епизод на Among Us. Among Us. Да поправя. Така добре ли? Вкарай Scientist. Тия Guardian Engineer. От и тук. Тук. Ще ги вкараш ли? Не пише. Кое ни пише? Не пише с колко човека. То още в началото се праше. Да. Всъщност май може. Не пише. Не бе, може да се смени, може. Аз само се прибрах. Аз му беше вкъщи. Не. Нищо, карай. Чакай, ни включвай направо плей. Натисни тук пак. Аз го правих, бе. Ама Карали пак го. става. Така. На макс да са. Да има шанс. Супер. Още в началото трябваше да ги пуснем повече. Това на гласуването е 120 минути. Къде сте? Ами- Дори вече е 135. 135. Мале, ние ще ги чакаме 3 години, бе. Танцуваме. 75 секунди хвана. Ритми. Ритми. Танцувам брейк. Ко беше ли? Не знам. Малко рано го пускаме. Те ще дойдат тук тази да пускам. 8 Да, вали. Do you task? Тия лайтове. Аз мога да оправям, да минавам през вентовете. Да. Има такова специално, ама трябва да внимаваш, защото да не те съснат. Има специално такова, дето можеш. Боди! Видях отидох в електрика, видях кафевия. Кафевия. Отказах. Сега сети. У вас селф-репорт ли се пише? Да. Значи ти си... Аз казваш, че ти си по-стара. Аз като ви питах защо ми казахте да. Трябва да е или ко си. Селф-репорт, това е... Какво? Клас не е английски, не разбирам. Селф-репорт е, че ти си... Така. Да, аз съм. че ти си гласувал, в смисъл, че ти си лобила и ти си такова. Импостор. Импостор ще си. Ти ли си по-стара? Yes. Но, щом го казва едва ли. Мале, то как се прави на... Yes. Yes. Yeah. Мале, ти е самък вече. Yes. Мале, звучи много грешно. Звучи много грешно, забелязахте ли? Да, ху. Yes, yes. Че... Той е по-тихо, не мога да чуя, бе. Аз съм постите. Катерина импостър. Искам да запути малко. Катерина жълтия и тъмно червения са импостърите.
Не. Мале, паднах от смях. Ху? Не, no what's who? It's me. Me? No, I'm who. Не бе, от Джеки Чан имаше един филм, бе. Чакай, че? Заче? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мале, паднах от смях. Не си падна. Скоро ще падна. А, Не съм аз, не съм аз, не съм аз. ще чуя. Ама, не, виж, аз съм че... Аз казах, че тия такос могат да те съснат. Да, Имаш право. То е сила, дето аз ти казах, че имат за такива сили. Чакай, чакай, не тръгвам. А? Виж. Какво стана? Да, беби. Да, точно тяхна. Вей. Значи на мене 100% тяло. Областта или? Трябва да има и лекар тук. Областта с къде? Който е лекар може да види кои са живи и кои са умрели. Да, трябва да правиш таскове, за да можеш да виждаш. Сама се Може ръчна. да бъде. Това не съм аз. Черния мъж. Да, знаеш какво някой може да се преобръща право на тебе. Вика ли да има Да, не могат да се сменят лицата, да знаете ли? После кога правят? Ние само на тък на Арзо викам да се да Ти е. беше се опитала, кой? Арзо и ти бъди тиха малко. Защо? Това ти ли си или не си ти? Кой викаш, че тъчо? За теб. Това идва ни очи. Много се просто. Трябваше да се направи. Ти беше последния... Ей, Не знам. беше последния квест. Айде, бай-бай. А? Следваме каудио ти.